Здравейте, уважаеми! Днес започваме с един въпрос. Питали ли сте се, защо при мотоциклета газта е изнесена на ръката, и то на дясната ръка, а докато при автомобила е като педал и се управлява с крака? Сега тръгваме малко на една разходчица и ще говорим по тази тема. Айде! То тази размяна на контролите е не само при газта. Спирачката също е на дясната ръка, съединителя на лявата ръка. Докато при автомобила всичкото това е с педали. Газ, по средата спирачка и най-отляво съединителя. Има я и обратната размяна. Предавките на автомобила се сменят с скоростен лост, управляван с дясната ръка, а на мотоциклета е с левия крак. А ръчната спирачка, задействаща задните колела, при мотора се намира на десния крак. Странно, нали? Не е ли объркващо? Особено за хората, които не карат мотори, може да прозвучи много така интересна тази размяна. Контролите от краката се преместват за мотористите в ръцете, а контролите от ръцете се преместват при мотористите в краката. Разбира се, няма как да преместим кормилото. Тук си имаме контрола пак с ръцете. Не може да завиваме с крака. Така че за сега волана го изключваме от тая картинка. Знаете ли защо е това? Ами много просто. Управлението на мотоциклета е доста по-нежно и деликатно от управлението на автомобила. Не случайно, затова газта е ето така с завъртане и се контролира от дясната ръка, където имаме много по-добра чувствителност, отколкото с крака, с десния крак. Същата е причината и за спирачката, нежно да може да дозираме, и съединителя, където плавничко така да приплъзваме, когато е необходимо да пълзиме с някаква бавна скорост. Тук зоната на зацепване е много важна за мотора, когато маневрираме. Някои незапознати лица ще попитат: добре, какво му е толкова особеното на мотоциклета, че да трябва да дозираш прецизно газта? И сега ще си говориме точно за това, защото газта е най-важната контрола в управлението на мотоциклета. Да, всичко е важно. Позиция на тялото, как натискаме спирачката, кога и как сменяме скоростите, къде гледаме. Обаче нашата езда се определя много от тази контрола и начина как работим с нея. Именно за това и газта е изнесена на дясната ръка. Всички знаят или могат да се досетят, че при ускорение тежестта се прехвърля към задната гума. Това и при автомобилите, това и при моторите. Тоест предницата се повдига, но също така се повдига и задницата. Това не всички го знаят. При подаване на газ и двете оси се повдигат. Поради геометрията той увеличава колесната си база. Става по-дълъг, така да се каже, и по-висок. Това му придава стабилност, това му придава по-добра възможност да премине през всичките тия неравности на пътя. Гледайте какво става. Тук пътя е ужас. Изключително важно при каране в завой, при каране в такъв скапан път. Обаче, за да използваме това предимство на мотоциклета да увеличи колесната си база, да стане по-висок, трябва да го сложиме в режим на ускорение. Затова се препоръчва по време на завоя лекичко да му подавате гъзчица, ускорявайки своята скорост. Тук не става въпрос за нещо бясно, да върти задни гуми и така нататък, а съвсем лекичко така по време на завоя да завъртате. Това движение е супер малко, супер нежно и супер прецизно.
Сега ще спра някъде да ви покажа едно упражнение. И ще бъде и тук край пътя. Може да ви се стори глупаво, но е практично. Целта му е да се научите да работите плавно с отварянето на гъста, което не винаги е лесно, особено за инжекционните, които така са известни с едно притрисане и по-рязко отваряне в началото. Карбураторните по-рядко имат този проблем. Значи, при гъста винаги има някакъв минимален луфт. Той трябва да се обере възможно най-много. Тук имаме електронно управление на гъста, така че няма как да затегна жилата. Живея си с този луфт, който имам. След това почваме да подаваме плавно газ. Виждате ли? Не е много плавно. А трябва да е плавно. Да видим сега оборотите. Нещо е такова е. Трябва да го правите изключително бавно. Същото упражнение го има и на обратно, разбира се. Както сте завъртяли, да върнете. Ей, дигнахме градусите. Тук ще запалим тревата. Добре, добре. Няма пожар. Всичко е наред. Тръгваме. Да охладиме мотора малко. И сега теорията. Наближаваме завоя, намаляваме, спирачка е необходимо, дауншифт и след това плавно ускоряваме. Плавно ускоряваме, за да може окачването да се стабилизира, за да може да се надигне мотора и да ни осигури по-безопасно преминаване през всичките ето тези бабуни и неравности. Когато леко ускоряваме, мотора е най-стабилен и най-щастлив. А моториста, разбира се, е в най-голяма безопасност, което е основната цел при карането. Да си осигурим безопасност. А пък ако случайно по време на завой се видите в беда, не трябва рязко да затваряте гъста, ето така, рязко и много дестабилизира мотоциклета. Затова пък беше второто упражнение, как плавно да я затворите. Естествено, при затварянето на гъста, окачването ще слезе надолу, нямате толкова добър контрол върху всичките тези бабуни, но завоя се е стеснил, искате да намалите радиуса, нямате друг шанс, освен да убиете от скоростта мъничко. Но не трябва да го правите рязко. С този уред се работи много бавно. Има една приказка: бавните ръце правят бързите мотористи. Това е много важно за гъста. Да преминем през това село и ще продължим. Ето сега бавно затварям гъста, дауншифт, спирачка и завивам с лекичко подаване на газ и съединител така приплъзване в зоната на отлепянето му. Караме си леко и спокойно, без напрежение и без резки движения. Ето тук затварям гъста, спирачка, задавам курса и лекичко отварям, лекичко отварям, лекичко отварям, лекичко отварям, чак до тук. Това е. Това е играта.
с газта. Тук обаче има и един друг въпрос. Целият този неравен терен влияе малко или много върху ръката ви и се получава без да искате едно такова. Какво може да се направи по този въпрос, за да си осигурите плавно управление? Да хванете мотора здраво с крака и да отпуснете ръцете. Така трябва да можете по всяко време да ги размахате. Забележете как държа газта. Все едно пипам химикалка, лекичко, лекичко, съвсем лекичко. Ето така, съвсем лекичко. Нежничко. Съвсем нежничко. Без да стискам, без да се напрягам. Ако искам, мога така с единия пръст да придържам леко спирачката, особено в градски условия, ето по този начин. Но като цяло останалия захват е съвсем деликатен. Ако не задържам спирачката, само че да сваля още една предавка, мога съвсем нежно по този начин. И си следя завоя, разбира се. Така де, имам чувство, че вече се повтарям. Мисля, че схванахте за какво става въпрос. Работата с газта, леко деликатно, леко ускорение по време на завоя. И не се притеснявайте да влизате по-бавно в завоя. Не е важно как влизате, важно е как излизате. Бавничко и излизате силно. Това ви дава по-добро време, отколкото ако влезете силно и усерете нещата, и след това на излизане къде съм аз. Пропуснах да дам газ. С това тук мисля да поставим и края. За останалите контроли може да говорим друг път, ако искате и имате конкретни въпроси. Това беше изцяло посветено на газта и как се работи с нея. Плавно. Това е, дами и господа. Довиждане и до нови срещи!